И така, още няколко думи за Миглена. Според мен, наистина успявам много добре да се владее, но сетих се, Тони, че и когато Роро влезе при нея в спанята, и там ми пролича вече, че се сдържа. Как ще ми е тормозът, когато си е легнала? Как ще ми е тормозът? Има си работно време. От 8 до 5 следователите работят от 8 до 5. Според мен, тя съжали, жестоко съжали, че отиде да го изплаче тази си мъка на Биг Брадър, защото и той по възможно най-добрия за него начин успя да я зле постави по този начин. Защо това беше грозно, разбираш? Тя ли? Да. Може би това е наказанието на Биг Брадър, защото... Тя искаше да изясни истината. И отиде и му каква е истина, да казва. Някой си е направил майтап голяма работа. Стомаха наистина. Истината я каза Емануела. Да, трябваше да се мълчи тъпично. Да, шоколадче, така и така, това беше Глория. Още повече само да ви кажа, че за едно шоколадче нищо пък толкова не може да се случи. Добре, днеска може да е шоколадче, утре може да е цианка. Айде, да, айде, ти влезна в някакви филми. И как филми? Стига, моля ти, трябва да вкара Тони за последна дата. Аз отдавна го казвам това. Е, да ми паднеш. Но той не може да кой в туалетна с други. Тя има отделна туалетна. Да. Така че с Мигленчето може в нейната спалня. Еми, жалко, че да влезеш. Не знам, според мен, мислите ли, че ще се овладее до последно? Няма ли да дойде момент, в който ще се причупи, ще избухне и ще помете къщата? Не. Ирина ще се срине, но Миглена не. Ах, а вероятност да излезе в петък? Не. Миглена? Никога. Не ли? Не. Тя има такава силна подкрепа отвън, поне от това, което четем в коментарите, защото ние ги гледаме. Не, аз мисля, че хората просто искат да гледат интересните личности. Тя е много различен участник. Да, конфликт. Петък, Лара с бодра стъпка, тудов, привет. Стига заклеймява тази Лара, бе. Не, бе, аз Глория, казах ли още във вторник? Казах ли, че Глория ще излезе във вторник? Сега казвам, че Лара ще излезе във вторник. Каза Рафи, любимата ти не изигра куче, на теб ще ти викам Рафи сега. От тези четири личности, които са номинирани, Лара е най-слаба като характер. Айде да видим Лара кой защо е номиниран. Няма да ги казвате слаба като характер, Лара, сега. Не, сега се подава. Той казва, защитавам. Гледа, аз ще защитавам Лара. Айде. Добре, айде, защитавай си сега. Лара, защото тя помага на Ути. С предаването да готви? Или с целта му да спечели Вибрадър 2016? Да спечели Вибрадър 2015, защото за него това е на всяка цена. И Лара постоянно е около него и постоянно се лепи за нея. Тя ще помогне на Ути да спечели. Аз не искам Ути да спечели. Лара беше един от хората в петък вечерта на лайфа, които за малко загубиха човешкия си облик и така отстрани погледнато изглеждаха като зверели и осверипели животни, които се нахвърлиха върху жертвата си да я разкъсат. А жертвата в този случай беше Емануела. И след като всичко приключи, Лара дойде и каза: извинявай, не исках. Кога бе, Рени, бе? Което не е много нормално, защото не можеш да убиеш някой и след това да му се извиниш. Трябва да залепа етикет, нали? Добре. За мен това е лицемерие. Лара. Защо? Ами, прекалява малко с опитите си да ни развеселява, да бъде център на вниманието. Клодия. И проявява доста надменност понякога. Към теб конкретно? Да, не само към мен. Към мен, към Емануела, към Рени, да речем. Да. Освен, че помага на Ути, съгласни ли сте с другите обвинения? Ти смяташ, че Лара ще излезе? Да, защо? Какво съм толкова дразни Лара? Хората всички не харесват хора без позиция. Да, няма ето позиция. Тя просто се люшка, един ден е така, един ден нарича Глория Буклук, на другия ден казва, младите хора трябва да вземат пример от нея. И ти никога не си избухвал и не си казал нещо, не, за което после не може да се лашкаш в продължение на 7 дни. Много е рязка един границата, ден. Гала. Каква тя е Глория за Лара? Буклук ли е или е пример за младото поколение? Аз това не мога да разбера. Не само в колелото, играта с колелото, казвам, не твърдо седнах и след 3 минути ставаш да въртиш колелото. Окей, аз съм съгласна, че в момента е дошъл някакъв прилив и иска да помогне на групата, на отбора, но някакси наистина позицията има, за мен е нещо много важна. Защото да когато уредее отбора на Ирина, става още по-интересно. Разбирате ли, чисто драматургично го погледнете. Да погледнем сега, че тримата номинирани са изключително силни характери. Това са, може би, теглещите конците в къщата, хора, около които се въртят лагерите, интригите и всичко останало. Лара е единствената, която плава между двата с желанието си. Не, в момент точно плава. Така е.
тя е към групата, към Ирина, към групата, към Ирина. И то с идеята, просто защото тя не е лош човек, иска да бъде с всички. Иска и се да играе в играта, усеща кога трябва да бъде добронамерена и кога не. Но това нещо я прави нестабилна. Така че тя е единствения по-слаб играч, че тримата доминира. Без характерна, че много лесно мени мнението си. Ми не, аз не виждам, що трябва да е определено с някакъв лагер. Защо трябва да или с Ирина, или с групата? Да, и въобще, не виждам, тя си има своите емоции, своята позиция. Позицията да. И е позиция. Аз и преди да се развихра тук тея страсти, че Лара непрекъснато мени мнението си и ходи при той и при он, аз си мисля, че тя винаги всъщност е била човек, който си казва нещата. Тя може да се разплаче, да съжали, да се извини. Не знам, мисля си, че не е необходимо да бъде привърженик точно на някакво мнение. На мен мнение, ми идва малко лабилна, не го казвам за първи път в това лабилна. Студио и просто не, ми се струва. Лабилна емоционално, защото наистина няколко пъти тя въобще си емоционална. Тя и преди сме виждали как, каквото и да стане, тя може да се разплаче, да съжали, да си признае какво ли. Не, много малко мен, хора биха... Кремена е права, обаче тя попадна в една група от хора, които са... Ни попаднала и се разочаровала, била е там... Изключително стегнати характери. Степен споделя нещата, след това спира да ги споделя. Споделя да, но тя изглежда различно от другите и факт това я е, прави... Факт е, че Лара не е лидер. Ако говорим за това, тя може би одобрява на едните хора, на другите хора, тя не е лидер, за да може да поведе със своето мнение и със своите стъпки, но това пък е черта на характера. Ама точно това ще я изкара от играта. Лара е Санчо Панса на Ирина. Това е. Просто това е, това е, да, това е ролята. Да, остава много такова впечатление наистина от някои неща, които прави. Като това няма да, ще, да ставам, пък, пък ставам, върта, пък после се извинявам, че станах, както сега откритата война, която предложи. Много съжалявам. Изобщо не трябваше да се извинява на Ирина. Взела съм си го това решение и точка. Взела съм си го това решение. Ама тя не го прави само спрямо Ирина. Видяхте и на Жана, нали? Каза тая неща, после каза Жана, извинявай, като видя, че се разплака Жана. На нея е криво да се конфронтира, не иска да влиза. Може би в... трябва три пъти да мери, кива... веднъж да реже. Малко е, може би, по-експлозивно. Не, не, тя го мисли и казва това, което мисли. Просто на последствията и тежат. Не иска конфликта, не иска... Тя си го каза, като бяха в лудницата. Да, тя сама от за себе си най-добре просто... И винаги си го излива на най-близките, за което винаги безкрайно съжалява. Такъв човек, Веско, такъв характер. Той Веско за това побеля за две години. Побеля, миля, ама сега си я чака сигурно. Ма Антон, като се съберат с неговата, съвсем няма да остане черен косъм. Има хубави бои, ще се вапцам. И пък ще ти е интересен живот. Да, но... Тишина е единия в своята как стая, тишина, другия. Как тишина, ще пуска чалка от сутрин до вечер на горката ми и Глена ми. Да, не знам как се разберете на тази тема. Ще се разберат за два дни. То толкова. Веруем у любов. Ох, Тони, наистина ти казвам. Да не отдаем све. Ще побъркаш кремена до края на седмицата. Утре ще дойде Станко, обещавам. И спиям с Бог не. Тони, не си ли тази сметка, че пропагандираш тази простотия? Не, нищо не пропагандирам. Това ми е в сърцето, аз си го пея от сърце. Ми съжалявам, в моето сърце е друго и аз не искам да слушам. Ама Тони, до сега ни говореше за Род Стюарт и за автобиографията му. За Род Стюарт, който той не знае това ги е научил, защото се пее с душа. Разбираш ли, най-важно е да се пее в душа, независимо с какъв жанр. И с енергия, и хъс, и отнася сцената. Аз не мога в никакъв случай ти изпея, не само на Род Стюарт. Аз не мога и на тези, не че не го харесвам. Просто не мога. Може и някое поп-парче да изпееме. Ох, моля ти се, не знай, забрави тук да пееме. Как да намеря... Бубе, Бубе, помогни ми, моля ти се, ти си ни музикален човек сред нас. Имаш ли ти, Анкали, да настържа в кафето малко? Не, но ако искате да видим Емануела... Ще направим другарски съвсед. Дай да видим Емануела. Айде, ще виждаме ли Емануела? Искам да пея, искам да...